Да. Така че като трябва да диверсифицирам, нищо да купя акции на Теса. Добро утро, Тимат, Калин, Емо и Станимир. Добре, давайте започвам съдържанието за днес, че имаме доста неща съм подготвил. Започвам след този клип невероятен. Всъщност Иван Иванов от BCryptoNetwork го шерна. Невероятен, невероятен клип, наистина. Мютвам музиката, тест. И анмютвам компютъра. Така, пускам. And Amazon is worth 20% more than Sears is worth. Amazon струва 20% повече от някаква фирма, не знам която, стара клипа, Sears, Caesars, нещо такова, с 20% струва Amazon повече, маркет капитализацията. Това оказва този човек, средното му млад е, според мен, на 35 до 45 години, на този човек. Това е 60 Minutes Australia или какво е това? И той вика, как го разбираш, как го виждаш това феномен, където Amazon today is worth more than Sears. Amazon днес струва повече от Sears. Аз даже не знам каква е тая фирма Sears. Така че познайте дали продължила да се развива фирмата Sears, след като даже не сме чували за нея днеска през 2020 година. Инвеститорите са фокусирани върху бъдещето. Когато инвестираш, инвестираш в акция, която няма значение в момента фирмата какви доходи има. Ти гледаш потенциала ти. Затова споменах за Тесла. Не ме интересува, че акциите са пъмпнали по 5, по 10, по 20 последните 12 месеца. Това, което гледаме, Тесла какво ще бъде след 5, след 10 години. Монопол на пазара за автомобили. Монопол на такситата. Монопол на инфраструктурата за зареждане на коли. Монопол на автосервизите. Аз така гледам на Тесла. Amazon has growth potential that Sears doesn't. Amazon има потенциал да расте, да се развива, който Sears компанията няма. Само като видите компютрите отзад, виждате ли ги тия компютри? Деца от преди 20 години тия монитори. И ви става ясно, че това наистина е стар клип. А, ето то се пише 99-та година. Тъй, че така е преди 20 години, да. Та, 99-та година, точно преди 22 години е този клип. И забележи човека, казва, бе няма значение. Компанията какво е днеска, какво прави, какъв оборот върти, така нататък. Въпросът е какъв е growth potential и друго много важно, кой е CEO-то, колко компетентен е, колко доверие му, така нататък. И както виждаме, Джеф Безос, нали знаете ония мим? Чакай. Джеф Безос мим. Ей това. 1999-та, I sell books. 2017, I sell whatever the F I want. Stonks over go up. They're literally the same. Така. A couple of geeks who sketched out some software. Няколко гика, които написаха там малко кодче, понаписаха там една-две функции, два-три класа там, един-два метода. Could destroy Sears robot. Могат да сринат Sears роботи. Явно компанията се занимава с роботи. И то, вижте го, с дисбелив, чуйте смеха в думите му. В гласа му. Who sketched out some soft geeks? Sears doesn't. A couple of geeks who sketched out some software could destroy Sears robot. Вижте дисбелива. Човека, който неправилно анализира и неправилно осъзнава какво се случва в момента, пуска коментар, че това нещо звучало абсурдно, че това нещо е просто е абсурдно. За него е абсурдна ситуацията. Твърдението на другия човек няма никаква логика. Това просто за него другия човек е луд. Нали сеща, че този човек, щом е там, значи е някой. Никой представя кой е този човек, така нататък, но някой е бил по това време. Заради това нямам доверие на никого. Нито на финансови съветници, нито на не знам с какви, нито на бюфетки, мифетки, не знам с какво. На никого нямам доверие. Само на собствения си анализ. That's the beauty of technology and the microprocessor. We've never seen anything like it. Това е красотата на технологията и на микропроцесора. Никога преди не сме виждали нещо такова. Това днес е красотата на децентрализацията и на написаните правила в кода. Деца каза, code is law. Кодът е закон.